Здравейте, приятели, и добре дошли в нашата кухня. Аз съм Дани и днес приготвяме фуники с домашен крем. На екрана са всички необходими продукти, аз ще ги изпиша и под видеото за ваше улеснение. За да приготвим фуниките, ще замесим меко тесто. За целта, в голяма купа разбиваме едно яйце. В купичката с кисело мляко добавяме содата и разбъркваме. Оставаме настрани за сега. Към яйцето добавяме захарта и бъркаме добре, докато се разтвори напълно. Добавяме олиото, разбъркваме още веднъж. Киселото мляко, което вече се е надигнало заради содата, също отива в купата. Бъркаме, докато се получи еднородна смес, след което можем да започнем да добавяме брашното на части към сместа. Добавям около половината и бъркам, докато сместа го поеме. Сместа придобива вид на много гъста каша, и тогава можем да добавим втората част от брашното. Когато сместа стане прекалено тежка и гъста, сменяме бъркалката с лъжица и продължаваме да бъркаме, докато тестото се събере на топка. Добавяме и бакпулвера. Получава се ето това лепкаво и много мекичко тесто. Изсипвам тестото върху добре набръшнен плод и съвсем лекичко го дооформям. Това тесто няма нужда от много месене, само за около минутка го премесвам, докато стане мекичко и гладко. Ето така трябва да изглежда и го разделям на 4 равни части. Тестото е лепкаво, така че върху добре набръшнена повърхност ще разточим всяка една от топките в правоъгълник. Разточваме, докато правоъгълника има дължина около 35-40 см. Разрязваме тестото по дължина на ленти около 2 см до 2 см и половина ширина. Ето и дебелината на лентичките. Завиването на фуниките започваме от връхчето, което трябва да е добре оформено, за да не изтича крема по-късно. Въртим фуниката, като леко застъпваме лентичката тесто с предходната. Когато стигнем края на фуниката, изравняваме тестото и леко го притискаме, за да залепне. Така оформяме всички фуники. По тази рецепта се получават между 40 и 45 броя. Готовите фуники печем в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий между 12 и 15 минутки, докато леко се зачервят. Ето ги всички, вече изпечени, изглеждат страхотно и са готови да бъдат напълнени с любимия домашен крем. За да приготвим крема, в тенджерка слагаме млякото, захарта и маслото. Поставяме на котлона на умерена температура, докато захарта се разтвори и млякото се затопли. В средно голяма купа разбиваме яйцата и към тях добавяме царевичното ни шесте. Бъркаме, докато се получи гладка смес. Вместо ни шесте можете да използвате и брашно,
но по мое лично мнение крема става по-гладък, когато е с нешесте. И ето на котлона, млякото вече е затоплено, маслото се е разтопило, захарта е разтворена и сме готови да добавим млякото към яйчената смес. По този начин яйцата изравняват температурата с горещото мляко и цялата смес връщаме обратно на котлона. Котлона не е много усилен, между 4 и 5 степен от общо 10 и бъркаме през цялото време, тъй като крема се сгъстява изключително бързо. Ако усетите, че се сгъстява прекалено бързо и не насмогвате да бъркате, дръпнете на страна от котлона за секунда, разбъркайте добре и върнете обратно на котлона. Ето така трябва да изглежда, когато е готов. Сгъстения крем премествам в чиста купа, за да се охлади по-бързо. А през това време си приготвям смлените орехчета, в които ще потопя фунийките. Правя уточнение, че крема, който показвам във видеото, е само половин доза и е достатъчен само за половината фунийки. Рецептата, както е изписана в описанието, е за цяла доза фунийки и цяла доза крем. След като кремчето е напълно охладено, го пълним във фунийките с помощта на малка лъжичка или пош, каквото предпочитате. След като са напълнени, фунийките омекват заради кремчето и е добре да се съхраняват в хладилник. За да предадем завършен вид на фунийките, ги потапяме в смлени орехчета. Ако се чудите какво направих с другата половина от фунийките, тях по желание на моите деца ги напълних с шоколадовата версия на домашен крем, към който добавих и разтопен шоколад. Това е моята рецепта за домашни фунийки. Надявам се, че ви е харесала. Тестото става изключително бързо, а по-бавната част е с разточването и навиването на фунийките. Убедена съм, че дори никога да не сте ги приготвили, ако опитате, ще се получат невероятни. Благодарим ви, че бяхте с нас, както и за отделеното време. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, ако рецептите ни ви харесват, и ще ви очакваме отново в нашата кухня. Всичко добро! Чао!